Здравей, аз съм Ян и искам да те поканя на напълно безплатно онлайн обучение, където ще те науча на едно от най-ценните умения в света на дигиталният маркетинг, а именно умението да привличаме нови платежеспособни клиенти за бизнеси всеки месец. Това умение е изключително търсено, ценно и скъпо платено, защото то е в основата на всеки един бизнес. Колкото и добър продукт или услуга да имаш и колкото и да си добър в продажбите, ако нямаш хора, на които да продаваш, а именно нови лидове, на практика ти няма как да имаш бизнес. Точно поради тази причина бизнесите търсят супер много такива експерти, които могат да извършват умението Lead Generation на добро ниво. Казвам на добро ниво, защото в момента в България няма чак толкова много специалисти, конкуренцията е изключително ниска и много малко от тях могат да доставят качествена услуга за бизнесите. Това обучение ще бъде подходящо за 3 типа хора. Първият тип, най-важните хора, за които ще бъде това обучение, това ще бъдат хора, които тепърва искат да напуснат корпоративната си работа и да започнат нещо свое. Ако вие сте човек, на когото му омръзнала работата, която работи в момента, не сте доволни от заплащането, не сте доволни само от тези 20 дни платен отпуск в годината, не сте доволни от това, че всеки ден трябва да пътувате половин-един час до работа и след това да губите още половин-един час, връщайки се от вашата работа, умението Lead Generation ще е изключително ценно за вас, защото то ще ви даде възможността да работите където си поискате, колкото си поискате и в същото време да изкарвате много добри пари, защото, както вече казах, бизнесите плащат много добре на такива специалисти, които могат да извършват такъв тип услуга. И да не говорим за това, че на самото онлайн обучение ще ви покажем и това как да привличате партньори. Буквално как да ставате партньори в бизнеси с други хора. Просто защото начинът, по който се презентираме, е много важен и е важно да направите добра оферта към съответният бизнес, което е много лесно, не го мислете за сега. Човек дори без технически умения или минал опит в маркетинга може да го направи. Вторият тип хора, които могат да присъстват на това обучение, това са хора, които вече имат изграден бизнес, но поради някаква причина все още не са изградили система, която да им помага да привличат нови лидове към техният бизнес всеки месец и да превърнат това в автоматизиран процес. Ако вие сте собственик на бизнес, който иска да се научи на това умение и след това да го приложи в собственият си бизнес, това обучение ще бъде супер полезно за вас. И третият тип хора, които могат да се присъединят към това обучение, са ментори, експерти, треньори, консултанти, хора, които предлагат някаква консултантска услуга. Ако вие сте човек, който с консултантска услуга решава даден проблем, наболял проблем на хората, изучавайки това умение и след това прилагайки системата, която ще ви покажем, ще забравите завинаги месеците, в които не сте имали достатъчно хора, с които да работите и да привличате към вашият бизнес. И не, в това онлайн обучение няма да ви говоря за видеообработка, няма да ви говоря за дропшипинг, няма да ви говоря за инвестиции и за други съмнителни методи за изкарване на пари онлайн. Ще ви говоря за умение, което е изключително търсено, както вече ви споделих, и благодарение на което умение ще може да си докарвате от 2000 лева до 10 000 лева месечно, забележете, ако го правите сами. В последствие, когато или ако решите да разширите вашият бизнес, привличайки нов човек към вашият екип, буквално може тази сума постоянно да расте. В зависимост от това какво вие искате. И независимо от това дали AI ще навлезне и ще вземе приблизително 40% от работните съществуващи места. По данни на ООН това ще се случи в следващите 5 години. Независимо от инфлацията, която расте всяка година в България, независимо от това, че еврото влиза в България и независимо от това, че данъците се вдигат,
Аз лично съм спокоен за себе си, защото това умение ще бъде винаги на мода. Защото бизнесите винаги ще имат нужда от нови клиенти. Така че независимо от това какво ще се случи през следващите 5 до 10 години, аз съм абсолютно спокоен за себе си, защото умението Lead Generation ми дава това спокойствие. И именно това спокойствие искам да ви дам и на вас, когато ви науча и преподам това умение. Може би вече сте забелязали, че повечето професии се изпаряват всеки ден, като копирайтинг, хората, които само обработват видеа и слагат субтитри, хора, които създават сайтове. Малко по малко тези и много други професии изчезват, защото AI навлиза много ударно. И най-хубавото хора е, че на това онлайн обучение ще ви преподавам аз. Човек, който вече е успял да развие 3 онлайн бизнеса. Бил съм на вашето място, защото съм работил каквато работа може да се сетите. Последните ми няколко години прекарах на корпоративна работа и още тогава си мечтаех, че искам да работя нещо друго. Бях пресметнал, че на година губя близо 30 дни само в пътуване до работа и обратно. Тези 20 дни платен отпуск буквално бяха смешни, не ми стигаха да си почина, да си взема въздух, да си обърна внимание на себе си. Менеджерите в моята фирма се постараха престоят ми там да бъде кошмарен. Заплащането беше малко и като цяло аз не се чувствах удовлетворен от себе си, че правя нещо значимо за себе си, за обществото, но това нещо се промени в момента, в който започнах да изучавам умението Lead Generation. Това ми помогна да изградя цели 3 бизнеса и отделно в моята маркетинг агенция да помагам на други бизнеси да привличат клиенти всеки месец. Помогнал съм на десетки бизнеси от много различни сфери, така че хора, нямам търпение да дойде деня на това събитие. Надявам се и вие да нямате търпение, защото сме ви приготвили и 4 безплатни подаръка, които да ви дадат допълнителна стойност. Тези подаръци са описани в фунията. Първо може да се запишете за събитието и след това да разгледате и какви подаръци ще получите. Всеки един от вас, който се запише и присъства на вебинара. Цъкайте линка, хора, записвайте се и ще се видим на 3 декември от 19 часа. Пожелавам ви успех на всички!